Привет, Кано Баба. Бързо. Благодаря за поканата да направим още едно интервю. И както всички до сега, и това ще е импровизирано, без подготвени въпроси, буквално каквото идва ще е от нищото. Какво идва и от нищото и отива от нищото. Всички неща се появяват от нищото и изчезват от нищото. Това е пътя. Няма нищо трайно. Тук. Всичко е нетрайно. Така, всички хора, всички предмети, всичко е живо. Нали? Всички знаят това, ама го забравяме, защото трябва да веруваме дека ова ќе би трайно. Ќе трае колко имаме нужда от него. Ова тело, овој свет, овој суштина изчезва. Всичко е на пътя на изчезването. Да? Аз и друг път съм казвал, че хората се плашват от тази, така да го кажа, концепция, но тя даже не е концепция, тя е самата реалност. То не ли се вика, не знам на български, на английски се вика impermanence. Нещо, кое не е трайно. Нищо не е трайно. Осим оно, кое е трайно. А то, кое е трайно, у суштина не се вижда. Оно, кое е вечно, кое е самия закон, у суштина не се вижда. Оно, кое я движи цялото съществуване, кое движи всички предмети, дръвета да растат, хората да се раждат, да умират. Тоест всичко, кое движи цялото съществуване, кое самия живот на съществуването е възлюбение. И он е скрит позади цялата тая външна обстановка, коя живяваме, позади всичко това е скрито безкрайното съзнание, безкрайната любов, безкрайната милост. И това нищо, което да, плаши хората, всички, които са все още отъждествени с ума, то обаче по един странен, неведом начин подрежда всичко по правилния начин. То единствено подрежда нещата по единствения правилен начин. Няма друг начин, осим неговият. Хората се представят за разни дребни неща, докато оно, кое наистина ги движи нещата и ги води към изчезване, изобщо не го забелязват. Защото това е скрито. Той е като невидим един закон. Закон на живота. Закон на съществуването. Го вика дарма. В будизма дарма. И в хиндуизма дарма. Божествен закон. Вътрешен код на живота. На целия живот. На цялата животна реалност. Той е вътрешният закон. Дармата. А кармата е външната манифестация, коя ние изживяваме. Това е кармата. Докато дармата е оно е скрит вътрешен закон, който направлява всичко в същина. И ако хората биха запазили тези вътрешни закони, всичко от тях ще да изтича по естество и нямаше да има нужда от външни закони. Да. И зато се появява кармата. Кармата е нашите действия, които ги правиме или положителни, или отрицателни. И после получаваме рефлексия от тези действия, които сме ги направили, кармическа рефлексия. Значи, кармата е един естествен закон, който съществува, обаче дармата, той още по-дълбоко. Кармата е все едно на външното, на повърхността, она, кое ни се случва, кое веруваме, докато дармата е самият код, самият закон вътрешен на живота. И той вътрешен закон, той е тайна същина. Много хора се опитват да кажат, нашият закон, от нашата книга.
Или не от нашата книга, или от това книга. Не. Никой, нито един закон, който е спуснат от хората, не може да каже така е дармо. И ако в този външния свят хората могат да се опитват да заобикалят законите или да им се размине, така да се каже, от закона на кармата не може да се избяга. Но при някакво твърдо решение, защото всеки човек тайно съвестта му знае греховете, ако при някакво твърдо решение тръгне към разкаяние и смирение, този код, който е в дхармата, дали може да избегне тежката карма? Да. В същина цялата приказка е всъщност дека как коментираме, како практикуваме или се молим или правим такви духовни практики, ние се свързваме, го свързваме нашия живот с дармата. Што правим нещо дармическо. В момента, кога ќе свързваме со нещо дармическо, кармата я губи своята, да кажем, отрицателна сила. Ако нещо трябва да се случи, може да се намали или може да се отнеме. Или може да се отрече. Некоя тежка карма, ако имаш нещо. Това да се случи, може да не се случи. Обаче всички задържат от тази карма, която се вика прарабда карма, всъщност карма, която още не е стигнала на земята. Защо има карма, която не е проявена още, а която те чака. И така ти не знаеш всъщност, нали, това се вика прарабда карма, или санчита карма има, това е една така. Има 4 типа на карма, сега не съм толкова. Добре, това пак означава, че Божията милост пак дава шанса на свободния избор да поправим или поне да смекчим нещата. Како не? Щом ни стоварва веднага. Како не? Не, цялата работа е от това пътешествие в същина. Пътешествието, кармическо пътешествие, което се превръща в дърмическо пътешествие. Како напредваме, како почуваме да разбираме длабокото влияние на кармата, разбираме и дармата. Защото дармата е закона, кой върху кармата съществува върху дармата. Върху този закон, този божествен закон, дармата. Можем ли да кажем, че закон, принцип в този свят, в тази школа Земя е страданието като задължително условие, за да се възвърнем към оная пречиста, първична любов, която да ни отведе извън оковите, ограниченията на този свят? Да. Страданието, болката, всички тези такви емоции, които ги изживяваме, те трябва да ги живеем, защото ако не ги живеем тях, няма да разберем пътя. Пътя е да се освободим от тях, да отидем отвъд тях. Ама за да отидем отвъд, трябва да минем през тях. И също това освобождение от страданието, това не води към свободата. Не? Ако се освободим от овие карми, от тежките ситуации, в които попадаме, никой мъж не се даде. И не се дава. Много хора днеска в един момент страдат от жестоки карми, кои може да се превърнат от дарма. Кои може, ако в моментът на големо страдание, болка, човек длабоко погледне в себе си, без да е описан с това само страданието, него да погледне отвъд и страданието. Защото страданието произлиза от нашата идентификация с това тело и с овој човек, кој мислиме дека сме. И поради тази идентификация с тази личност, ние страдаме. Тази личност има роли, кои има други хора со некои роли, кои бам, и така се прави страданието. То е чисто кармическо поради идентификация с ролите, кои ги играем в живота. И то е неизбежно. Всяка роля носи свой потенциал за страдание. Каква роля да имаш?
Което означава, че само извисяването на съзнанието като един духовен поглед отгоре може да даде разбирането за смисъла на тези страдания. Да, абсолютно. Защото у суштина ние трябва да отидем отвъд ролите. Отвъд аз съм еди кой си, и аз съм еди кой. Това е роля. Нема много да вериш дека си. Пошто кога ќе те щупа таа вера, от тази роля ќе биде болезнено. Разбираш? Ако не искаш да страдаш, ако искаш да страдаш, веруй во ролите и неизбежно веруваме во тях, затоа што ние не можем да ги вршиме тия неща, за кои сме тука во обществото, социјалниот трипнени, без да се идентифицираме со ролите. Тоа е почти невъзможно. Секој човек го прави. Масовият човек днес в така нареченото общество, всеки се стреми да бъде щастлив, животът му да бъде по-лек и така нататък. Обаче всъщност там няма събуждане. В това няма събуждане и именно тези страдания, от които хората бягат, всъщност са дарът, който може да започне развитието. Да, нема събуждане от проста причина, што како да ти кажем, кога човек спи един сън, и он не иска да се събуди. Он верuje много в този сън. И дори да не му хареса този сън, он продължава да го сънува, zato što се страхува, ако излезе той сън, той ще какво го прави? Нема веќе никакъв сън, нема никаква роля, нема сън. Какво ги прави? Ролите го прави съня. Ние без тези идентификации, без тези роли, няма да го има той сън, по който живееме та мая. Не? Нормално, трябва да се съществува. Всички тези роли, отношения, филми, дръбър, той го твори да кажем, социален живот на земята, помежду овия човечки същества. Не? Точно тези роли, филми, това е целият трип. Обаче, в един момент, някои хора, кои почват да осъзнават себе си, кои се питат достатъчно искрено, кои съм аз, тие почват да не верят толкова в целият този филм, защото се питат кой съм аз, всъщност. Това е, според мен, най-ценното нещо, да се питаш. Ма не е ментално само. Въпреки, че в малката книжка, която раздадохте преди няколко дни от Ибн Араби, идва един момент, дори когато се надраства въпроса кой съм аз. О, да. Но това е висока летва. Абсолютно. Не, той въпрос се надраства от проста причина, що веќе нема думи. А ти пък ке живееш кој си, ти немаш думи повеќе, то не можеш да го надраснеш този въпрос. То е невъзможно да го надраснеш, zato što to не е въпрос. Всекой въпрос може да го надраснеш, защото е ума, мисъл. Ама това не е мисъл, защото той е въпрос, кой съм аз. То не е мисъл. И в същина може да го надраснеш като мисъл, да, как не можеш, ама не можеш да го надраснеш като реализация. Реализацията не може да си я надраснеш. Просветлението няма да го надраснеш. Не. Само въпроса. Да, това е мисъл. Кой съм аз? Не. Сигурно. Има много висши нива. Кога влезе в тази тишина, кога реализираме да всъщност дека не нема, това е тежко. Со овој ум, со ова тело, со овој ум, со ова его, не? Да разбере дека у суштина, длабоко, тоа е една неопјатност. И го нема тој што мислиш дека си. Тој не съществува. Го нема во самото изживење, во директното изживење на истината, не съществува егото. Изобщо. Нема миналото, го няма. Бъдеще няма. Минало нема. Има само това, кое си ти. Ама некој въпрос.
Няма минало, няма бъдеще, няма пол, няма личност, обаче има съзнание. Само съзнание. Обаче то съзнание е чисто. Не е описано с нито една личност. Не е описано нито с една мисъл. Не се идентифицира с нищо, zato što tamo i nema nešto koje je отделно od него. И ако у него нема нищо отделно от него самия, он нема со какво да се опише. Всичко е едно цело. Непокътнато цело. От тази непокътната целостност, светлина, koja je u isto време необятна, безкрайна, а у isto време целостна. И зато е много трудно да разбереш како съществува. Това реално zato što когато живееш, кой си ти разбереш дека тебе те нема. Всъщност. Не дека те нема, не те имало. Ни во миналото не те имало. Ни во бъдеще нема да те има. Ти си просто изчезнал. Пак се върнахме за нулата. Нулата, да, абсолютно нула. Ти си нула сега, а и нула после. Не само що сега си нула. И от тука никой ќе разбереш дека си нула, дека си никой, разбереш, дека нема, мислам, какво. И тоа ти става по-лесно, защото, нели, ако мислиш, јас сум еди кој си, па треба ова да го поддржам, па треба она да го поддржам, не, имаш много проблеми. От тия малки роли кои ги играеш цело време, ти трябва да ги изпълняваш, па има хора, што чекаат да видят како изпълняваш. Така некоја игра, која хората играат помеѓу себе, нели, со некој договор, нели. Договор кој го кршат. Сега ми идва една такава идея да кажа, ами то целта на, ако може изобщо да се нарече цел, на ученика е да стане нула в нулата на учителя. Да. Тоест, по-малката образно да го кажем нула кръг, да влезе в центъра на големия кръг, на голямата нула. И то всъщност, види, нулата, кога ќе станеш нула, то веќе нема две, иначе става тоалетна. Именно. Именно няма две, но... То е зато тоалетна, не? Тоалетна вика две нули, там две нули се близат. Раздвоеността на нулата в този свят. Шизофрения на една нула. Разкъсатост на пустотата, да. Може, готино е. Да. Обаче, ако иначе ученика е нула в необятната нула на учителя, те всъщност вече са в единството и всички други числа, като проявености, плават в тези нули. Така е. Въпросът е дека в един момент, когато живееш единство в тази нула, ќе стане твоята нула и нулата на гору станат една нула, просто нема две нули. Кога ќе станат едно, веќе нема разлика. Нема се губи секоја разлика. Ти си едно со просветлението на гуру, не со гуру као личност. Не гуру, не дека не приемаш личността или нещо, ама личността, кој твоята личност и личността на гуру, и он има роли, бла. Било тия личност у овој свет. Разбираш? Било тя и на просветлите хора. На гуру, на учителя, личност, па го бият, па реков ми рече. Да. Тази личност пак е създадена от външния свят, а той си е вътрешна неуязвимост, истински неща. Да. Зато што всъщност цялата приказка е во тоа дека гуру него го нема, а точно заради тоа што го нема као личност, он може да манифестира директно од одвъдното. Директно он манифестира од одвъдното. Одвъдното е во гуру. Оно живее во гуру, ти гледаш човек и суштина, тој е одвъдното. Само на външна форма изгледа као човек, иначе тоа е само форма. Таа човечка форма е само една врста илузија која скоро ќе изчезне. Не? Оваа човечка форма е една врста илузија која скоро ще изчезне. Заради това и в исляма Аллах няма
Мохамед няма образ. Да, заради това. Zato što всъщност он е манифестация, чиста манифестация, в която няма лично. Zato što ликот е все едно според него. Защо не го прикажува со лик Мухамед? Zato što ликот е негов характер. И ако има характер, ти според този характер ќе почнеш да го имитираш, нещо ќе правиш. И он ќе изкриви Божията светлина в този характер. Колко да е възвишен, он ни вика, нито един характер не е повиш от Аллах. Дори Мухамед, Расул Аллах, последният пророк, они верят в това, последен пророк. Дори он, и Али. Да. Казахме, че тази планета, външно, така да се каже, е школа. Нали така? Обаче във всяка школа, освен изпити, страдания, търпение, уроци и така нататък, има и оценяване. Доколко това оценяване е важно за учениците и доколко учениците трябва да разчитат учителят им да ги оцени? Това е добър въпрос. Наистина. Защото ако много напъват да ги оцени, нещо не им вред. Они искат да се наложат на учителя. Гледай колко съм готин. Дай стави ми шестка, не? Разбираш? А то е его. То е невс. То трябва да се... Ученикът от този момент няма смирение. И пропада. Кой иска, нали? И затова ученикът просто трябва да бъде себе си. Не да се опитва ушки да го удовлетвори учителя, за да получи. Защото понекога ученикът мисли дека ако го удовлетвори учителя, може да го удовлетвори на его ниво. Но може все пак и любовта на ученика към учителя да иска да покаже някаква признателност. Не, това е абсолютно. Тук изобщо въпрос не поставяме. 100%. 100% искаш да направиш нещо за горе. Ама не искаш заради твоето его да добиеш, нали... Да. Него го правиш точно без разлика дали ќе ти даде благословия или няма ти благословия. Ти просто го правиш, защото така трябва да стане. Това е дарма. Дармата е кога правим нещо без разлика на изхода. Нали, Кришна Бхагавад Гита вика, ако имаш право да действаш, ама нямаш право на плодовете. Всичко, що си направил, обаче како ќе биде плодот? Ти го оставаш пред неговите стъпала. И викаш Алхамдулилlah. Харе Кришна, како искаш. Нямаш право на плодовете. И он ти показва, за да не се привързваш към плодовете. Защото едно от главните прецаквания на човечкото его е привързване към плодовете на действията. И работење со тия неща по успешен начин, например, за да направим нещо не много добро на некои хора. Некои механизми, така ги използват тези механизми. Да. Дори Бог е заложил в природата всяко е дърво да не вкуси никога сладостта на плодовете си. Обаче пък тук е заложено друго, все пак семето, което може да преумножи и да... Аз обаче искам да препратя към следното нещо. Когато ученикът озрее, нали, рано или късно, той трябва да се откъсне от дървото на своя учител. Да. Дори да не иска. Може да не иска, има. Един ученик на Буда, дали Шарипутра или не си спомням точно кой, се просветил. Ама не кажел на никого.
и ни на Буда. Сида ко всички останали, така, без да говори. Защото не искал Буда да го прати да разпространява учението, защото веќе е готов, печене. И по некој начин избегавал да го покаже това нещо. И накрая един ден, кога минава пред Буда с другите ученици, Буда му рекол, ти си просветом, ще еди тогава. Обаче сега ти е времето да идеш, да разпространиш учението. И той рекол, добре, ама аз как го направим? Без теб, не. И он му рекол, всеки път, не, то не му го рекол Буда. Он самият го правил. Всеки път, пред да почне да говори, зна къде е Буда. Там, на коя част от... Не? И се поклонувал в тази посока, медитирал, се свързал с Буда вътрешно и се набуда през него изнасял проповедта. Защото добрият ученик, като просветленият ученик, он може да бъде съвършен инструмент на просветлението. Защото просветлението на Буда и просветлението на Шарипутра или Ананда или на некои било кой от ученици не се различават основно. Само ролята външна Буда е отиграл исторически, докато в самото просветление, в самата нирвана, в самото това нещо няма разлика. Я Буда, я било кой просветът. Нема едно е. Божеството ето не може да бъде различно. Ако Бог е един, не? А Он е. Обаче не на оной начин, никой ще може да го разберем. По-дълбоко. И макар никой ученик да не стои по-високо от своя учител, нали, в един план, все пак той може да носи тая семка, този зародиш на който да преумножи и словото, и мъдростта на това, което е носил учителя. Да. Не, то учениците по някакъв начин кармически и дърмически са водени кай гуру. Всеки ученик, за да дойде кай гуру, не може да го не решава. То е още много давна. Гуру вика, вие не можете да ме изберете в същина. Я ви избирам много давна, съм ви избрал. Да дойдете тук. И Гуру знае защо не вика. Усъщено ние се знаеме с Гуру отпреди и сега пак се сещаме. Поне за мен така и аз се сетих в нея. Аз съм се питал понякога в тази среща, кои са основните, така да се каже, причини, стълбове, здравата основа в срещата между учител и ученик. Ако кажем, че доверието, жаждата за търсенето, какво друго? То е всичко е в жаждата да търсача. В неговия купнеш, в неговия стремеж. Стремежа се появява жаждата. Може да жаждата е като саксия, а стремежа е като цвете. И то е в сърцето, стремежа. Ама жаждата е много по-дълбока, него ще можем да си замислим. Она не мотивира по някой начин. Заложена е в нас едно още преди да дойдем от тази жажда. В някой момент може да кажем любов към Бог или нещо такова, да се появи. И тогава тази жажда, тази любов, това от дълбочината въздейства. Ние даже не решаваме. Ние не знаем дека това осъществена жаждата не кара да идеме некъде, да се сетиме с някой, да говориме се. То е вътрешната жажда. Она е двигател. И после веќе от тази жажда се появява стремежа в сърцето. Гуру викаше, стремежа е
безсънен и без дъх плач, вътрешен плач. Това е стремежа. Така да стремежа в сърцето е нещо, кое не събужда в търсенето, за да медитираме. И не прави да бидеме безусловни в това, да не ке търсам, ама ако ми се даде, ако не ми се даде, не. Не. Търсиш, седиш. Един път, когато бе в Нюрк, беше март месец, кегуру, тенис корт, и почна снег да пада. И то е сериозно. Той е Нюрк, беше ладно. Я нямах някакви дрехи, а това се бяха другите ученици, бяха германци, някои там. Въобще нямаше много ученици. И беше, они всички си носят чадъри, качулки, подготвени. Я нищо не носех. Не бе по-облечен. И в момента, когато почва да пада снег, викам, дидам да пиеме на топъл чай, викам, тук ке смързам. Ме затвори вратата. Горе, където беше тази къщичката. 2 печки пущени, да се грее. И ние бяхме на снег навънка. И ние го гледаме горе. Само снег. И първият импулс ми беше или пи един чай, тук ке смръзнеш. После бе той викам, че и аз съм дошъл тогава, медитирам, викам, какъв чай кидам сега пиям. Ладно, не ладно. Една снимка на горе трансценденталната и аз гледам така, държам и почвам да медитирам. На гуру се концентрирам на него, не тук. Викам, аз съм за тебе. И когато стана едно светло, красиво, то снег си пада. Ама изобщо топло те около сърцето. Изобщо нямаше никакъв студ. И 1 час, 2 часа, веки снег беше нападал доста върху нас и дойде слънце. И снегът почна да се топи. Слънце изгря и снегът почна да се топи. И отворя къщичката гуру, където беше. И гуру казва, не гледа, и казва, вие наистина сте мои истински ученици. Вие наистина сте дошли да го видите своят учител. Въпреки лошото време, не побегнахте, не? Така да, не го смисъл. Доволен беше ние в моя момент. Колко се... В същия гуру никой не хвалял. Нямаше вече таки работи. Това не е здравословно. Ама тогава ще е момент малко така. Защото се едно гуру не попали, разбираш, никой. Ама после вика, не беше довършил. Вика, обаче, вика, трябва да знаете, дека ова сега, що го минавте, не е нищо. По отношение на вашите вътрешни лоши настроения, времена, снег, то ние имаме вътре у себе такви. А тие се вика некојаш много по-тежки от овие външните, кои ги минавате, не? Да. Но все пак търпението стоя води до изгрева на това слънце, било то външно или вътрешно слънце. Да. Не, важно е, наистина в един момент това е много важно. Да. Малко по-рано в интервюто попитах за оценяването, което търсят някои от учениците. Да. Обаче често съм наблюдавал, че истинският учител вкарва умишлено или по естество от себе си, в крайна сметка, едно противоречие в учениците. Защо противоречията са важни и защо учителя ги дава на учениците? Противоречията не винаги са само дадени буквално от учителя, противоречията са кармите на учениците. Разбираш? И за това до учителя они трябва да се изправят пред тия карми и да прогледат позади тях.
А кармите какви са? Например, някое невежество. Кармата, сме правили някакви работи от невежество и после дойде кармата. Не? Трябва да се изплатиме. Трябва да разберем дека е невежество това. А много по-голем шанс има, когато сме близко до просветното учител, който донесва светлина от цялата санга. Горе храни сангата. Го храни цялото всички ученици с неговата светлина. И когато дойдат учениците в таква атмосфера на тази светлина и веки кога медитират, т.е. дори да дойдат кармите, они много по-лесно ке може да ги минат. Мислам, това е самата идея, техниката, дека трябва да медитираме, да сме посветени на тази вибрация на Гуру, да усещаме тази любов, близост до него, ама не као его, него како нещо повеќе от самото его. Да. Пошто Гуру не е егото, Гуру не е само тази личност, това гледаме ние. Тоа е нещо много, много повеќе, много по-длабоко, защото можем да си замислиме. Понякога хората губят един голям велик дар, който винаги сякаш стои скрит зад присъствието и излъчването на учителя, търсейки, да кажем, по-лесен живот, здраве, щастие и така нататък. Обаче не е това дълбоката цел на учителя. Точно така, точно така. Това, кое учителя всъщност го носи, е просветлението. Та необятна светлина. Он е носител на светлината, он я излъчва. И ти ако имаш единство с него и ти почнеш да се свързваш от тази светлина, влизаш в тази светлина, без думи. Нема нужда даже от нищо ти каже учителя, дори нема нужда да го виждаш. Не е нужда изобщо. При него виждаш пак. Мисля, аз съм бил 11 години с Гуру и ти казвам, съм медитирал всякакви ситуации, кай да се намирам, Гуру пристига. Защото, когато имаш посветеност, дори да не си физическото присъствие на учителя, пак он е с тебе. В смисъл, отвътре с тебе. Као вътрешна подкрепа, као светлина, понекогаш идва као учение. Некојаш може да дойде буквално као нещо отделно от тебе, као присъствие в стаята. И ти вика, еди какво си, ти си говорите. Ама това е нормално. Мислам, ако си истински ученик, тогава ще развиеш на вътрешен контакт с учителя, преко он ке те води без да го гледаш. Нема нужда ти да се дръжиш за краката на учителя. Само в сърцето биди с него и това е достатъчно. Нема нужда от физически. Мислам, аз съм бил 11 години, не много пъти съм бил, ама дали една съм говорил с Гуру. За 11 години. И то съм му кажал няколко думи. Дали веднъж си говорил, а пък той говори през теб после. Сега един такъв въпрос ще задам по отношение на степените на трансформация, за които говори Ибн Араби. От първо до седмо ниво, първо е най-грубото егоистично възприятие за света и така нататък, седмото е най-висшето, но как да тълкуваме това, че определени души имат показатели, допирни точки едновременно до няколко от нивата. Примерно едновременно и до пето, и до шесто, и дори до косване от седмо. Зато що всъщност ти си всички тия неща. Ти не си само първо ниво, не си само седмо. Тия всички си како етажи, а ти си сградата. Въпросът е на кой етаж си? Зависи на кой етаж живееш, най-повеќе. Най-повеќе енергия на кой етаж имаш. Съзнанието откъде най-често черпи, да кажем, идеи и така нататък. Значи, това е свързано с етажите.
Зависи от къде, ама всички етажи ги имат всички. От тук можеш да бидеш на 3, на 4, на 5, на 6, на 7. Значи ли, че дори да си се изкачил на по-високите етажи, може да пропаднеш на... Да. Може как не. Всъщност до пето ниво на трансформация на Невса, не? Може да паднеш. Пето ниво е веќе нивото на шеха, на учителя. Петото ниво. Оттам нататък няма падане. Оттатък няма, да. Това, което ти беше казал миналата година, че придобиеш ли веднъж истинското смирение, не можеш да го загубиш. Не се губи, не. Дори да мисля дека човек го изгуби, он вътрешно не може да го изгуби, защото той един път изживееш да кажем, седмото тело, седмото ниво на Невса, където изчезваш цялостно. Ти какво си, кой си ти? Разбираш, такова директно изживяване. Го изживяваме в седмото ниво. Той во йога има телата, 7 тела. Седмото тела се вика нирванично тело. И когато ќе живееш нирванично тело, ти веќе немаш тело. Што нирванично тело не е тело. То е, в суфизма се вика фанави Аллах. Самади. Това е състояние. Той Ибн Араби го казва, че на първо ниво се забравя всичко, а на седмо ниво се спомня всичко. Да, точно така. Точно така. И тия две неща са всъщност от тебе. С това, що седмото ниво е свобода, докато първо ниво е робство. Ограничение, защото е първа чакра. Първото ниво е първа чакра. Той много хубаво описва второто ниво, което на мен ми направи впечатление в тази книжка, която вие раздадохте, че там хората се отъждествяват с драмите в живота и имат нужда от това да живеят в драми. И в един такъв омагьосен кръг... Да, това е свързано и с втора чакра, второто ниво. И тук е свързано с желанието. Да. Свързано с желанието. Ние говорим според йогиските, това е свързано и с по-разни аспекти, да кажем, на второто ниво, на втора чакра, разбираш. Дава едно по-дълбоко, още мисля, аз съм ги проучил, има и Ал-Газали, има написано, 7 нива, 7 долини ги вика, у кои тръсача минава, низ долините. И това е също много интересно. Абдул Баха и он има за 7 долини. Така тази тема била явно много за 7 чакри, 7 долини. Много важна, защото хората така разбирали повече за себе си. И они искат да слушат. Преди аз се срещав с разни дервиши и така нататък в Скопие. И когато почнат да им говорим за чакри, или за кундалини и за такви йогиски истории, они всички мъкнат, взимат столици, се опират около мене и слушат много концентрирано. Или ке дойдат, ке ми кажат, може да ни разкажеш от тия неща и дойдат там къде учеждането. И ми я им говоря за чакри, за кундалини, защото същите неща ги има при тях, разбираш, защото они ги викаят с други думи. Кебекташите, чакрите ги викаят врати. Во йога не се вика чакра, обаче так, значи кръг. В петото тяло ли, така да се каже, пето ниво ли беше, т.е. което е свързано с словото, че когато овладееш словото и по един естествен начин събитията около теб, самият ти започваш да влияеш на окръжаващи събития по един естествен начин. Това пето ниво, да. То е всъщност каузалното тело, причинното тело. Когато отидеш в причинното тело, там се среща с гуру. Там е среща с учителя. Во петото тело. Ти можеш тук телесно ки се седнеш с него, ама да се седнеш с него пето тело,
Така ме прие за ученик горе. У петото. Он не беше он и аз не бе аз. И там ме прие. Не ме прие kao той човек со таа физиономија. Него едно kao Бог, он е също едно kao Бог. И ми постави 3 въпроса. Ще ги кажеш ли кой са? И мога да кажам само дека беа по отношение на сътворението. Како е сътворена Вселената. Беа много въпроси, много, како да кажем, такви са сътворението, како е Земята сътворена за атомите, такви некакви, едно као наука некаква. И ја много детално одговорив. Ја не знам от как го знаев това. Като каза за атомите, наскоро имах така едно вътрешно изживяване, както ти ги наричаш, че вътре дълбоко в атома има скрита тайна сила, която всъщност движи всичко. Той затова Мевляна казва, кога всеки твой дъх се превърне в молитва, ще видиш атомите като ангели. И във всеки повей ще чуеш пърхането на крилете на любовта. И ќе почувстваш как възлюбения те придръпва към неговото сърце. Ќе усетиш това разширяване. Хазрати Мевляна. Така да това е нещо, което всъщност всеки човек ќе дойде да го живее. Може би не по този точно начин да му стане молитва, а може да стане дъх, осъзнат дъх, кога всеки твой дъх увипасана. У медитацията осъзнаваме дъха, како вдишваме, како издишваме 1 час, 2 часа и полека мислите напускат. И само осъзнаваш само дъха. И дойдеш до простота. Това е идеята на медитацията също. Това е буддистка медитация, випасана. Не дойдем до едно хармонично състояние, вътрешно, не? По-осъзнато. Ние не можем да живеем кое сме. От тук е тази идея на випаса, на медитацията, защото ние го хармонизираме отношенията помежду телата, помежду първото, второто. Трябва да има хармония помежду тях. И тогава, кога има хармония помежду тях, енергията може лесно да се изкачи. Когато будиш хармония, когато са обръкани конфликти, имаме психози. Защото ние имаме вътрешна дисхармония. Като вътрешно земетресение на тази сграда. Да, нещото е това. Ние отвътре ни е обръкано. Отвътре ни е хаотично и от тук така и го изживяваме живота. Всичко, което изживяваме, го изживяваме през този вътрешен хаос. Кой, да кажем някой, ще се идентифицираме с него. Нормално. Добре, но все пак има и духовни капани, така да се каже, когато някои хора имитират тази хармония и вътрешно спокойствие, а то най-добре май се вижда в големите и неочаквани изпитания и страдания. Не може да никой види, никой не може да имитира истината. Истината винаги ќе остане неимитирана. Всичко, което имитираме е лъжа. Искаме нещо, истина, станеме като истината. С имитация. С имитация може би най-лесно, ама е най-трудно също. Що е мимикрия. Ама у някакви пътища и това го практикуват. Например, възазен, седна съвършено, като Буда. Дрехата, всичко. По всички параграфи около медитиращия, като чисто светло, он такво създание, отвънка го издокарва. Ама в един момент вътрешното и външното стават близки. Да не се каже едно. И они, седейки като Буда, станат Буда. Той е на доген. Свързано с дисциплината. Да. Сото зен, да. Сото зен. Седиш като Буда, станеш Буда. И наистина,
зазен цялата практика е толкова осъзната, го наблюдадаха. Ето като супер осъзнаване. Седнеш и това е много, много яка практика имат. И некояш по 18 часа седене, гледаш в стената с полуотворени очи, не гледаш у хора. И може всичко те боли, има кризи има. Има батковци едни-двама с пръчки покрай вратата. И ако те боли много нещо пакване, викаш, може ли? И дойдят дни, ти се поконя и се звърташ. Так, тук има едни точки. Това се вика Кьосаке. Едни точки, они ги погодят точките и се оправя гръбнака. А минаваш ни с болка. Много яка. Ама ти правят корекция, за да можеш да седиш. Защото тази болка, всъщност, коя изживяваш, защото той удар, тази болка е от несъзнателната част. И со един точен удар на тези точки може да я активират, в исто време да я елиминира. И го правят, това е помощ. Затова тая пръчка я викат мечът на бодисатвата на безкрайното състрадание. Така се вика пръчката в Зен, да. И то по същия начин пръчката на учителя, на мъдреца, като те удари, тя ти изправя и ти хармонизира вътрешните системи. Това е също, това е Зен пръчка, да. Ама трябва благодарност. Трябва. Ако няма благодарност, тук ще няма да можеш да приемеш. Защо с твоята реакция ќе влезеш от твоята роля. Пошто реакцията е подкрепена от ролята. Ти си от една роля и тебе некој те бие и автоматски се активира това, ролята. И това веднага означава, че учителя, истинския учител, той е много над това дали е добър. Защото той в определени моменти може да бъде и лош с, така да се каже, външно казано. Тоест, той е над понятията за добро и зло. Да, има некои учители, има на Зен история, некој си ученик, кој бил звоно у манастира. Они имат големи звънца, они едни камбани у Зен манастирите, со едно тако бон. И той бил као време за медитација и така работи. Обаче минавала некоја гейша, он може да, от таму кај што бил звонот, може да ја види гейшата. Красива жена. И овој се зазепал у неа, ученикот, и забравил да удари на звънеца. У ключиот момент се зазепал по жената. И у тој момент се појавува изведнъж учителя со пръчката и така го удара силно, што го остава мртов на место. Буквално мртов. Го убива. Тој бил много опасен учител тој. Он те кои ќе влезат таму у тој манастир кај него, подпише дека ако и живот и смрт всичко предадено пред учителя. Нема излизање. Така да. Значи тоа е позната случка имало. Даже не еден се случило. Нали сега много брутално. Макар че на един много, много мистичен и дълбок план, ученика не трябва да има мярката, както сега може би няма да ме разберат, но както за доброто и злото, така и за живота и смъртта, защото учителя пребъдва в състояние, което е отвъд дори живота. Да, точно така. Точно така. И у същина ученика може напустил, ама получил според мене кеншо. Да. Абсолютно. Ама това никой не го знае. Го знае само ученика, той монах и учителя го знае. Он го пратил директно най-висшето. За какво тяло, нали? Да, това било шанс. Той ще бил отворен, бил моментът, точно и часът. И он я поел тази тежка задача, учителя. Не. Което означава, че няма грешка в решението на учителя никога. Не. Ако е просветът, не може да има грешка.
Zato što кога разбираш, кога си просто инструмент, ти не грешиш, пошто ти не си ти. Кој греши? Греши некој кој го има. Ако тој кој го нема, може ли греши? Он може само да манифестира нешто, ако е во плът, кое е од одврното. И понекогаш да изгледа на хората дека е погрешно, зашто они си живеат по еден свет, като учителот живее од друг свет. У друго измерение, не може да го мерат со тяхните мерки. Сега некој кој начинаеш така, ќе умерат некој кој е просветат, разбираш, ќе кажат, тоа е такъв, му намираат косури, а он е... И заради това малцина дори и днес разбират скритата дълбочина в тези най-потънки неща, които се случват между учител и ученик, както е било между Христос и Юда дори. Да, како не, човек трябва да биде отворен. Специално во Зен, затоа што Зен е, како да кажем, многу тешка практика во суштина. Многу седење има, многу дисциплина. И е страдание во суштина. Ја имав едни познати каратисти од Србија. И они беа ученици на еден Зен учител од Кореја. Јас също искав да ставам негов ученик. Обаче ја се размина, ја не можев да го намерам, кога дојде во Србија. Горе учителите са се разпределили кой при кого да отиде. Ти трябвало Ширчен мой да отидеш. Да. А они отишли кај него. Ама после тоа дојде кај Ширчен мой. И се получи да медитираме заедно. И он ми кажа, ние бяхме ученици, тој учител, а ја искав негов ученик да стане. Викаме, супер. Кажете, викам, како нешто. То цялата карате школа беа ученици негови. И после всички стане ученици на Ширчен мой. Се премести од Зен кај Гуру. И ми викам, добро, каква е разликата? Викам, нешто. Вика, каква разлика? Тука е само щастие. Вика, нема страдание изобщо. Таму е само страдание. Почти никакво щастие не получихме. Вика, тука кога дојавме, се едно, значи, душите, вътрешното същество, кое трябва да биде таму. Си го намира учителя. Оно може да, оно ги те води. Таму кај што ти е местото, ќе тоа да е. Тоа не го решава толку ума, всъщност. Само на површността изгледа дека решава нешто. Ама он е също мотивиран от подсъзнанието, от некакви... Не. И духа работи през случайностите и си ги нарежда. Пошто да има случайности. Сещам се случайно или не. Имаш ли реален събуден спомен, тъй като, нали, говорихме, че в тези най-висшите нива става спомнянето. Да. Както и дисциплината помага за това спомняне, но имаш ли събуден спомен от предходно прераждане с някой от твоите сегашни ученици? Да. Как не? Почти всички. Почти всички? Да. Тоест те идват в нов клас, така да се каже, ама пак. Всички. Допустимо ли е нещо да споделиш така, като примери някакви, без имена? Да, тия работи са много такива, како да кажем, трябва да ги усети ученикът не са вас. Аз ги виждам, например, някакви, защото ти кога отидеш оттатък, не си толкова писан с твоята еготип и тоест можеш да гледаш по-ясно, защо нямаш толкова, да кажем, ограничения. И зато мога да го видя. Ама е како, той како една, той е точно дарм, една таен закон. И по принцип останува таен. Не може да биде разгадан, zato што ќе биде унищожен. Што в момента кога ќе почнеш да ги правиш, може да се стане описвање
на той човек с това, овой човек с това, и пак се разваля картинката. Зато това доста те работи така. Но хората си носят спомена от и опита. Некои, да, некои се сещат. Некои се сещат, некои не се сещат. Ама... Не, имам предвид подсъзнателно си носят О, спомена да, за това, което обичат. Како не. Тоа е всъщност у пето тело. Ако дойдат до пето тело, тук се спомените от духовните преживявания. Например, си имал некои преживявания, дори во некој друг живот, некој што си живеел почти самади. И сега може да се върне тој спомен. Ако ќе дојдеш у пето тело, пак влизаш во тоа состояние. Што тоа не е готово, не важи. Не е тоа, само тоа важи одвъд спомените. Тоа не може да го изтрие никој. Самадито никој не може да го изтрие, пошто не е спомен. Така да... Защото е извън времето. Зато и не е спомен. Не може да има. Нема кој да си го споменява. Тајната е на тоа дека она съществува зашто нема спомени. Целата личност, целата оваа еголичност, она е направена од спомени. И кога всички тие спомени поисчезнат, што вика йога е читта врити нирода, кога ќе исчезнат спомените, и живееш йога. Ставаш целостен. Ама целостен си кога нема спомени. Кога има спомени си винаги разкъсан, си во некој движение, иска некој човек и ги правиш тия неща, които трябва да ги правиш заради спомените. Още повече пък, че желанията и имагинациите на хората ги пращат в нереалното бъдеще и става... Видиш, спомените влияят на ума. Ума генерира други мисли на основа на спомените и от тук се создава желанията. Свързани се с спомените яко. И желанията нормално може да бъдат добри, положителни, не много добри. Аз заради това наскоро споделих в една среща как кръста на Голгота всъщност Христос показа, разбира се, има много пластове, но един от пластовете е как кръста на Голгота вертикалността на мига, на вечното настояще, на вечното сега прониза хоризонталата на времето, на миналото и на бъдещето. Во Христос, да. Тоа е символ на кръста, всъщност. Тоа вертикалата е вечност, а хоризонталата е преходност. Тоест, хоризонтално съществуване. Тук сме хоризонтала. Ако ќе се събудим за истината во себе си, ставаме едно со вечност. Дори да сме тук. Као гуру, не. Гуру влизаш за самади, е така, кога ќе му дойде. Седно близо самади. Но хора не можат да влезат цял живот, животи наред се мъчат. А за него каза, да дъх. И ако гледам и не мога да повярвам, викам, да е невероятно. Мислам, много е интересно, защото бяхме малко хора с Гуру. Го чекахме на летище там, у Рим. И много хора на Фиумичино. И един ученик по-висок от Скопие гледа, вика, не го Гуру. А я не го гледам, защото аз съм низо. Той е почти 2 метра. Аз не виждам. Ама я не знам, тук нещо ме хвана. Такава радост. Так. И тичам помежду хората. Да, тази аура до учител, който навлиза в самадхи, всъщност той излъчва нещо от тази вечност, от тази безпределност. Он го излъчва това цяло време. Дали си физическо присъствие или не, няма значение. Он го излъчва и кога не си со него, пак го хващаш това. Защото не може да му ограничи и времето, и просторът. Това е нещо, което отвъд времето и отвъд просторът. Нема време и нема простор от това съзнание. И това е чисто.
И нищо не може да го ограничи от овој свет. От овој свет всичко е маја. Какво ограничи нещо, кое е безгранично? И заради това в такава аура всичко добива яснота. Обаче, нека да кажем все пак и нещо важно. Освен лекотата, ефира, яснотата в такава пресветла, прасветла, чиста аура, обаче там се задвижват и процеси по изчистване на тази карма, за която говорихме. Нали? Тоест, учителя може да активира едни процеси на трудности и страдания, интензивни при ученика. Некој треба да активира затоа што се, да кажем, у прво ниво. Или у второ ниво. Ако нема никакви травми, никакви така, тогаш он не може да напредва. И затоа му се дава такви изживења. Што му е тоа нивото. Не всички треба да го минават. Секој минава тамо од кај што е. Нема апсолутно правило. Секој минава тамо кај што е. Некој треба да минава низ тоа и му се дава такво. Некој не треба да минава низ тоа. Не му се дава. На секој му се дава точно оно кое е за него, кое му е нужно. Ја така разбирам. Значи, секој опитност која ни се дава, ние имаме нужда да разбереме, да длабоко да изживеме и да видиме длабочината, скрита позади таа опитност. Зато во ежедневието, тук и сега. Всичко това означава, че учителя, че Бог знаят на какво сме способни в нашата издържливост, в нашето търпение и знаят и нашия потенциал. Те никога няма да употребят никаква форма на насилие реално. Не. Тоа е всъщност самият потенциал во учителя. Това е потенциал, който те коригира. Така да, тоа е съвършенството. Не овој го трепал, мој се просветнал. Тоа е съвършенството. Он не направил усуштија насилие. А обаче така изглежда външно, како насилие да направил. Не. А иначе отвътре не се случило никакво насилие, пошто човека го изживел највишето и нема насилие тук. Како? Он е свободен. Тоа е најдоброто кое може да му се случи на него. Може по-лошо да умре сам, по-късно. Да се разболее. Но не се знае какво го чака. Не как ви карам. Види, учителя кога действа, спомням, он действа по некој начин свише. Ама много има имитација на тоа. Некој не прекалява всички работата во име на Бог. Тоа е. Зато говорим за зен учител, за просветните хора, а докато други хора има много кои твърдат, не, ние Божията работа я вършат, а правят чудотии. Не се слагам с тях, дека тоа е Божията работа. Но мярката все пак за истински учител, една от основните мерки е тоталното безкористие. Да. Тоталното даване. Както преди да започнем записа, ти сподели, че Слънцето е примера за това какви трябва да бъдем. Да. Тотално да даваме без да очакваме и без да изискваме нищо. Точно така. Гуру нема изискване от егото. Он само има шакти, енергия, која действа, се свързва от твоята шакти, која може да ти помогне вътрешно да изживееш нещо. Он отвътре те вдъхновява. Не само отвънка. Гуру медитираше на нас. И това по неколко пъти на ден. На всички ученици. Много голяма грижа, голяма любов. И това се усеща. Кай да се намираш, в един момент Гуру медитира на тебе. Може да го усетиш. Можем да кажем, че учителя, всъщност той носи отговорност за всичките си ученици пред Върховния. По някакъв начин, да. Защото ние сме създателни. Ние сме ни много отговорни. Единствено Гуру, който е създателен, реално, може да е отговорен.
Ама он не отговоря толкова, колкото Всевишният иска. И все пак да не ограничава свободната воля Да, на да, учениците. да, да, да. Затова, например, гуру медитира нас, ама всеки може да почне да прави щроти, да направи нещо. Окей, готово. Няма проблем. Не. Много хора получава много светлина, получава много любов от гуру, обаче после това почва някакви работи да правят, кой ги отделя от тази светлина и почва да пропадат и да не медитират повече. Много пъти се случва. Аз не знам, понякога съм си мислил, има ли по-страшно нещо от това да бъдеш изоставен от учителя. Тоест ти да си получил тази светлина и поради злоупотреба със свободната си воля, ти сам, така да се каже, да се отделиш. Ти сам се отделяш. Учителя усъщия не те гони. Ние сами се отделяме от него. Ако правим нещо, кое не е подходящо, то автоматски го няма, да кажем, в тази манифестация на гуру. Ако гуру спуска някаква сатвична вибрация, светлина, любов, някои такви, а ние влезем в някакви тамасични или някакви разъстични трипове, няма много връзка с гуру. Да, в повечето случаи, айде не само учениците, защото малцина са истински ученици, но хората, като са в близост до учител, искат разрешение на някакви съвсем базови, временни въпроси, казуси и така нататък и пропускат същността, която може да е променяща. Той е поради идентификацията. Они не са со гуру. Они не са со учителя. Може гуру да седи пред тебе, учителя седи пред тебе, а ти не си со него. Ти си от твоят еготрип. И го гледаш като нещо външно, кое може да ти помогне за твоите проблеми да ги разреши. Те и заради това търсят външни срещи. Нали? Да. А тя истинската среща къде е с учителя? Ти го каза, но все пак още веднъж. Истинската среща е у Петро тело. Обаче, за да се срещаме у Петро тело с гуру, трябва веќе да сме развили, да имаме съзнание за това. Ако нямаме съзнание, не можем да се срещаме. Така най-голям дел от учениците всъщност на гуру не се срещат с най-висшето, от тяхното най-висше. Него повече от ума се опитват от сърцето да се концентрират, колко гуру ще казва. Така да. Още нещо свързано с практическите срещи, учител, ученик. Наблюдавал съм как истинският учител никога не казва на ученика направи това или направи онова. Посочва законите, принципите, но не му казва конкретно какво да направи. Това свързано с волята ли е, свободата на волята ли? Да, до некъде да. Обаче зависи от ученика и зависи каква роля има. То гуру може да ти даде конкретно. И конкретно може. О, как не. На някои ученици, да. Още на много ученици даваше конкретно какво да правят. От толкова и толкова часа ставаш сутрин, таква и таква медитация, таква визуализация. 3 месеца я правиш всеки ден, после това отиваш на нещо друго. И после ми се обадиш. Аз имах предвид по отношение на решения на казуси, където ученика сам трябва да използва волята си. Винаги сам трябва да използваш. Дори да ти каже учителът, прави го всичко, какво ще им даваше, нали, на саньясите. Нали. Дори да ти даде това, да ти каже, ти трябва да го изпълниш. Ако не го изпълниш това, което ти казал, си правиш лоша карма. Сега на Божественото преко гуру ти вика, стани да медитираш сега сутрин, ти да кажем си спиш, не те интересира, дремкаш, си намаляш. Има егото, не иска, има тамасичност, се спие, не иска да медитира. Сега такива филми. И такива филми ги гледаме, просто като ученици ние. Не.
и когато живееме по 100 ученика, като войска. И т.е. гледаш колко е трудно, когато заспиват медитацията, изморени се малко и без. Трябва да преодолеят разни такива ежедневни строти, които ги живеят вътре с телото, за да влезат в медитация. Сега като каза като войска, че са били, и всъщност те всички ученици предани на своя учител, Да. те са като една тиха войска, която в обществото разрежда злото. Абсолютно. Войска на светлината. Я така и живях на горе учениците, като войска на светлината. Не? Всички са бели, светли. То не е случайно, на кого бяха думите? На учителя Бенса Дано ли войни на светлината? Да. Или на Христос? Да. Войни на светлината. Да. И то е идеята. Всъщност Гуру иска учениците да бъдат в светлина и да ширят мир и любов. Тая светлина, която живеят от Гуру. Това е. Зато и тази мантра Гуру кара така казвам. Гуру действа, не аз. Гуру действа, не аз. Се отказваш от това дека ти действаш. Гуру действа. Даже не е ни гуру. В един момент предаваш всичко на възлюбения. И гуру, защото когато влезеш в медитация, ти не мислиш веќе на нищо, там няма мисли. Само светлина. Изчезваш от светлината. Нещо много готино тази светлина, разбираш. И тогава нямаш тело от тази светлина. И когато нямаш тело в светлината, ти си супер хай. Супер добре ти е. Я еднъж делехме такива. Гуру имаше концерт на Манхетън, в Нью-Йорк. И такви листовки, покани за концерт, на улицата давахме. Со един ученик. И много хора на улицата. Това беше Рокфелер център, ония лимоус, навечер, огромни реклами, това е Нью-Йорк. Некои проповедник, такъв имаше, проповедаше за Христос, некои други делат такви подобни стопки за машини за пране или нещо. Една така жива лудница в Нью-Йорк, човече. И никой не взима от тия, разбираш, не иска да вземат. Да, така, гледам, не реагират. Викам, окей, че не взимат, аз ги застанах и ги държам листовките, така ги държам. И медитирам така на сърцето. И како што веќе напуштав, изчезнав. И след некој време се връщам, гледам, минават секој зима. И на крај нема нито една, всички ги вземане докато ме немаше. Естествен магнит ставаш, естествен магнит. Защото нема. Да. Ако те има, тогаш се буткаш, чекай, аз съм тука, вземи една листовка. Бега, нема, стига веќе от това, вие ще ме буткат, разбираш. Ама ето как ти с този пример каза как всъщност нищото, с което започнахме, Да. то привлича като магнит. Да. Защото хората искат да се докоснат до това нищо. Тая интуиция в тях ги води. Точно. Това го свързва, да. И що нищото в същина, он е хранител на всичко. Без него, без това нищо, ние сме нищо. И заради това, когато учителя дава нещо от нищото на своя ученик, всъщност той му дава всичко. Дето има да го обича, бащата му показва небето. Вика, син, един ден всичко ще види това. Ти го, може цялото небе ти го предава, като го насъсва. Благодаря много за всичко, което сподели. Ето как, когато каза, че учениците са светлината и трябва да излъчват тази светлина като една светла в светли войни, така се постига завета на Христос. Бъдете светлината на света. Како не? Не, според мен Христос е трансцендентален. Мислям, не е нещо, кое е неповторимо, кое е живо.
За мен Христос е жив. Абсолютно. И не е изобщо отделен от другите, както искат да го прикажат. Он не е различен и отделен, ама в същото време не е. Zato što izlači od ta любов, излъчва от тази светлина. А светлината и любовта излъчват и всички инструменти на възлюбения. Не само Христос. Обаче Христос, да кажем, има много голям. Я така го виждам, нещо много, много голямо. Огромно присъствие, което време не съществува, а в същото време присъства. И е любов, абсолютна любов. И скрит и явен е казано. Да. И близък и далеч. Да. Он е, ценно тук е, и когато го усетиш това присъствие, може да го наречеш Христос, той е като една любов, която е жива любов. Ама не kao ние хората ще разбереме, ама любов, която е присъща в едно друго измерение. И тази любов отвътре, от това измерение, може да усетиме у себе, в нас. И тогава тази любов ке не лекува. Може да ни оправи енергията. Да. Любовта. Тази любов на Христос, това е лечение всъщност за хората. И тази любов, Божията любов, това е Божията любов. Она лекува в същина. Единствен лек. Реален. Това е Божията любов. Зато учителя вика, няма любов, како Божията любов. И само Божията любов е любов. Затова, когато разбереме дека тази любов е нашият лечител на овие болни, затънали сърца у желания, у страхове, само неговата любов може да ни излекува, а неговата любов не приема такви, каквито сме сега. Не осъжда. Но ни изпитва все пак, защото любовта изпитва, за да остане само любовта. Не, она не изпитва на този начин ние, който си мислиме, она просто прочиства, той е като огъня. Огъня, не? Златото, за да се пречисти, трябва да мине с огъня. Той е любовта, е огъня. Она изгаря всичко, което не е любов, естествено. Обаче той го прави нежно. Па и некош по-грубо, защото има по-груби неща, които трябва да ги изгори. Например, ако имаш много някакви кабасти, тежко запаливи, влажни работи, къде е любовта, се мъчи светлината, любовта не може да ги изгори, разбираш. Ако имаш някакви сламки, лесно горят, друченце, ке го изгори. Ето е. Зависи какъв ни е вътрешният багаж. Ако вътрешният багаж ни е тежък, тежко любовта ги изгара тия щурати, що ни се... Има различни... Како да оценяват, како да не изгорят, да се защитат. Зато много хора тежко любовта да ги пречисти. Трябва и да помогнат малко. В този ред на словото, можем ли да кажем, че най-големият дар в пътя на ученичеството е да умреш преди да умреш и по този начин да възкръснеш, вече да си отвориш път към духа да възкръсне в теб? Да. Да умреш преди смъртта. Това е... Да. Какво значи да умреш преди смъртта? Той е вътрешно изживяване на всекой. Ако го изживява. Това значи да умреш като идентитет, като той, който мислиш дека си.
и да се родиш като оной, който наистина си. Това значи да умреш преди смъртта. Да се родиш во истината, а да умреш за преходното, а да се родиш за оно кое е непреходно. Това значи и да възкръснеш от мъртвите. Защото ти кога си описан с ова тело, кое ова тело е порано и по-късно мъртво. И зато ако си описан само с това тело, ти си жив мъртвец. То Христос им вика, тия, що бащата може да идеме да го... Оставете да погребват своите си. Още мъртвите, нека ги погребат мъртвите. Христос казва за тия хора в градът, че они са мъртви. Нема дух в себе си. Има дух, ама не са живи за него. Некой ти дал дух, и мислям Бог, ама ти не си жив за него. Ти си много описан с твоя трип и си мъртъв всъщност. Мъртъв си за духа. Ти сам се умъртвяваш за него. Зато Христос така казва. Он виждал реално како стоят нещата, няма такъв Христос. Ако не е Христос, я абсолютно имам доверие в него. Защото знам дека това е таква реализация, що длабока, широка, необятна. Нема край. Дълбочината на Христос е огромна. Поне за мен, я така го изживявам. Като много красиво нещо. Колко много през вековете, през хилядолетията безценни дарове за пробуждане са ни пращани от единствения. Да. Како не. Много любов. Не трябва да пропускаме нито миг близостта на духа, когато ни е дадена. Възлюбеният е състрадателен към тия същества. Не, има състрадание към нас. Въпросът е и ние да имаме състрадание към себе си. Да бидеме будни, да видиме дека не, защото Мевляна така казва, спри да ръмжиш като куче и познай грижата на пастира. Не, трябва да спреме да ръмжим като кучета, да се оплакваме, не? А да познаеме грижата на пастира, на възлюбения. Како неговата милост дошла в нашия живот, како не повдигнала. Да спреме со непрекъснатите оплаквания, критики, недоволства, страхове, не, што не помага. Може да се оплакваме 1001 година на било кой и само го потруждаваме. Това, за което се оплакваме, не ни помага. Създаваме го като елементал. Да, защото ние го храниме. Това е така. Когато ти толкова му вериш на това, никой не вериш на никой друг. На Бог не му вериш. Ти си зацикнал у его трипа. И аз знам доста такива. Заради това трябва да помним учителя, трябва да помним Бог, мъдростта, истината. Он е формата, що формите разлага. Той е гуру. Он е форма, кой формите изкара. Така викам Мевляна. Тая красота, коя какво и да донесеш като красиво пред нея, всичко избледява. Нищо не може да се сравни с тази красота. И като го казваш това, ми дойде изречението как в тишината на учителя е сгъстено, е синтезирано цялото му слово. Да, абсолютно. Не срещата е в тишината. Думите в същина само не залъгват дека има нещо важно в тях. Има важно, нали, ако се думи от... И он те свърза с тишината. Обаче много думи се на залагавка. Те отричат от тишината. Да се описва с тях, разбираш. А то, що се описва с тях, не е много хае. Защото ако се описваш с тези думи... Да, но все пак, нали, думите на
мъдрост, които излизат Да. от учителя, са благословия. Така Обаче и тишината му е още по-голяма благословия. Няма по-голема благословия от тишината. Защото той е езика на Бог, нали? Така викаме в Ляна. Всичко друго е само по-малко или по-успешен превод. Значи може да се каже така. Тишината, да кажем за мене, као шо, тишината е позади думите. Много шо. Тук до гуру, он си е само с тишина. Нема думи. Я поне такви живеяния имах. Гуру е абсолютно чисто тишината. А шо? Има думи, говори, ама пак е тишината. На същата час, има различен права. Думите са му компромис. Но пък и може да се каже така, че понякога между един миг дори, между учител и ученик, един поглед и една тишина може да е по-дълбоко от 1000 книги. Абсолютно. Тук нямам никакви... Защото това съм го изживал съгуране много пъти. Ти го идеш пред него, ние идахме пред него по 3-4 пъти дневно минаваме. Идеш пред него и застанеш пред него с копенец и го гледаш в очите. И трябва да минеш покрай него. И така минаваме. И ти само ако му видиш очите, специално ако те погледне, ако не те погледне, може да не те погледне изобщо. Може да минаваш много и да не те погледне. И много хора се притесняват, ако не ги гледа, ако минават пред него, мисля дека нещо не се върят. Ако ги гледа, па мисля дека се много добре, а усъщност един ученик имаше от Сърбия, он тичаше от 17-18 километра. И после това гуру говорил нещо, ама цяло време гледал во него. И овој вика, ја не знам, вика, защо ме гледа цяло време, гуру вика, sve во очите ме гледа. И много сериозно. И си викам, толкова ли добър, тичам, да, ама сега да ме гледа толкова време. И после го стегнало нещо, так, го пререзало. И учениците викали некој ученик, доктор, и овој доктор, да, вика, това му е тичането. Ама една ученичка се сети, вика, да я да идем да го питам гуру. И отишла кај гуру и го питал гуру, но тој ученик така и така ми се случи. Имал жестоки болки, не знаеме какво е. Един доктор ученик каза дека от това му е тичането нещо мене. Горе погледнал, тичането, какви глупости. У него му перфорира, как се казва, слепо срево. Така ли вика? Слепо срево. И он може да умре. Бързо викайте линейка. Айде, тичай, викат линейка. Наистина го носят в болницата и докторите гледат в последния момент. Почти да умре. И му правят операция, не? И после това трябва да остане буден, да не заспи след операцията. Пошто го рекол, ако заспи, ще умре. Нещо имало, някаква връзка. Доктори не знаели за това, но нещо имало, не знам. Може би и доктори знаели. И я праща една ученичка да го държи буден цяла нощ. Само он тръгне да заспи, он ало. Не му дава да заспи. И го държа цяла нощ буден. И веќе на сутринта имал много яка медитация, тогаш се разчистило всичко, медитацията го видел гуру, така. И се оправи. И много беше променен след това изживяване. Гуру му даде духовно име, Тягананда. И беше много хубаво. И аз се радвам за него, защото това е вдъхновяващо, разбираш. Ами то оказва се така, че всички учители в физическо тяло, които са сега, правят много голям компромис с цялото слово, което споделят, защото реално те могат с тишината да са също така
променящи, облагородяващи Да. спрямо учениците си. Но словото наистина е компромис. Словото 100% е компромис, zato što хората не може да чуят тишината. Ако можеш да чуеш тишината, ако можеш да се стопиш, да влезеш от тишината на учителя, нямаш нужда от слово. Гуру не говореше. Гуру много малко говореше. Имаше кой говори, някой говореше, ама който тръгна 2-3 часа и после това нищо, тишина. Не говори, само няма нужда да говори. Абсолютно тази тишина е всички я живеят, да усещат тази светлина, не е само тишина. Няма нужда да говори. За него. Он говори за нас, ама... Тя самата тишина носи божественото присъствие. Како не? Това е, замисли, аура, koja е нещо безкрайна. Аз ще призная нещо, което тази сутрин си представях как идвам за интервюто и си казвам, първо имах идея много въпроси да задам за кратки отговори, после си казвам, трябва да е нещо импровизирано. Обаче си представях как идвам и как казвам, ние вече няма какво да кажем на хората. Нали, толкова години повтаряме принципите, нещата. Нали, ти изнасяш всичко основополагащо. И си казвам, ще си мълчим. И записа ще бъде 5, 10, 15 минути, само мълчание, тишина. Да. Така си го представях. Ама пак компромис. Пак трябва да се каже нещо. Не, види, това просветите хора също страдат заради състраданието. За да отвори уста да говори, разбираш, Буда, например, он не иска да говори, защото ги гледа хората. Няма смисъл. Обаче, му рекла, освен тия хора, има и други хора. И Буда рекол, тия, що некои хора няма смисъл да говорим за тях, а тия, за кои има смисъл да говорим, тия и без да говорим, ке разберат. И така ги елиминирал, разбираш. Обаче вие му рекли сега, да, ама има и трети хора, кои са на кантар, да, може ке разберат, може няма да разберат, ама не се одобия. За тях... За тях е цялата работа. За тях е цялата работа и Буда рекол, да. Затова почна да говори. И точно за тези хора, които са на кантар, учителя казва, за всяка една душа се струва борбата. Да. Зато не е важно, също види. Не мислям дека им писал на хората от това. Въпросът е, що много некои работи се повтарят и кои хората ги знаят. Обаче ги забравят. Да, ги знаят, ама не ги живеят, например. И сега въпросът е колко и да повтаряш нещо, кое не си го изживял, и да чуеш, да слушаш, то може да те дразни. Кое нещо пинг. Още духовна тематика, ама те дразни, че не го разбираш. Егото пак ке направи. Ти го разбираш, бе, како не го разбираш, ти го видя, аз отида на тебе. Ама от същина не е так. И сега, разбираш. И тук има такива вътрешни работи, кои умът ги играе. Умът, егото играят номера. То заради това тези и лекции, твои интервюта трябва да се слушат със сърцето, с душата, с интуицията, не с ума. И заради това пък съм бил свидетел как някои хора заспиват. И на събития на Елеазар, и на... Айде, на твой не мога да кажа, ама ми казват, че пускам се да слушам Кано и заспивам. Како не заспивам? Защо заспивам? Я приспивам масовка. Защо заспивам? Той кај Гуру заспиваме со... Знаеш како заспива кај Гуру? Това най-такива ученици, медитираат 20-30 години, с вечер на вечер, разбираш, рожден на Гуру. Гуру най-красивата дреха свири, на хармониум пее най-свещената песен.
Са такви моменти, нали? И заспиват. Да, и това близки ученици. И това сме релативно близко пред Гуру Седми. 1500 ученики имаш. Я ги гледам, тя мои, нали, събратя, такива, кои ме вдъхновявали много, нали. И как го заспиват. Буквално е телото няма контрол, така, с една ръката паднала. Нали. Човек е изчезнал. Нали. Kao što sedi. I to беа неколку редот такива. А јас се отпускам и слушам како хркам. Ама само една светлина. Имаше ни японци до мене и они ме будале, гледа така строго. Ами той учителя реално какво прави? Прави онова, което майката най-красиво прави, когато детето заспи да му говори и да му говори съкровено. Да. Не, види, го пита Гуру за това, вика, кога умът е отрицателен, он се затваря. Заспива, по-точно заспива, даже по-добре да заспи, него да биде отрицателен. В този смисъл, самата шакти, самата енергия го изключва. Самата енергия го изключва, защото не е у хармония с нея. В този момент. В този момент не значи дека винаги не е у хармония, в този момент не е у хармония с тази вибрация. И телото, ама това е една варианта. Другата варианта, точно супер хармония, у единство с възлюбения изчезва. Губи съзнание за телото, не спи. И при двата варианта ума се изчезва. Да. В единия е изключен, другия се разтапя. Да. И според мен това, и аз съм изчезвал така, например, седам и Гуру, ако се концентрирам в мене, например, ме гледа така, и аз съм дупкал въздуха. Ме нема, буквално, съм никой. Не, zato когато и се сретнеш с истината, ти си той, който си. Ако се сретнеш с лъжата, и ти имаш лъжа. Никаква. Илузия никаква, да кажем. Зависи кой колко е. Така среща с Гуру е kao среща с истината, защото он истината я излъчва. Без думи. Нема нужда да ти говори. Може само да те погледне. И достатъчно е. Ти знаеш дека си никой. Те он те посеща. Гуру. Да. Абсолютно. Гуру ни подсеща, че трябва да станем нула. Трябва да се върнем в нулата, където е всичко вътре в нея. Да, точно така. Зато и група Зеро не е това. Щях да го кажа за група Зеро. Група Зеро, то беше моя идея всъщност за група Зеро, да. Благодаря ти и за група Зеро, и за нулата, в която нас завръщаш и с която ни обгръщаш. Благодаря ти от сърце. Благодаря. Да, маша.